Намираме се в пастъровото стопанство със собственик Янко Боюклиев, град Лъки. Стопанство, което се състои от две части – горна и долна част. За повече подробности и за 14-годишната съдебна битка, която води Янко Боюклиев, даваме му думата той да сподели всичко, което се случва и какво се констатира към днешна дата. А днес сме 29 юни 2017 година. Господин Боюклиев, вие сте. Добър ден! Казвам се Янко Боюклиев. Всички ме познават като Бойко, пловдивски бизнесмен, един от първите бизнесмени в града, меценат, дарител и известен спортист. Собственик съм на пастърното стопанство в град Лъки, което има площ от 5300 квадратни метра бетонни клетки и се състои в две части – горна и долна. Капацитета на пастървото ми стопанство е 265 тона пастърва годишно. В момента сме тук в Лъки, за да покажа за пореден път, тъй като тази сага от 2002 година се протака и не се решава, случая брадяса предостатъчно, а е престъпен и уличава изключително голям брой държавни служители, които са укривали както извършените престъпления, така и тези служители, които са укривали престъпления, са били укривани след това от други длъжностни лица, служители на българската държава. Първо, 2002 година в горната част на пастървото ви стопанство местни хора изсипаха пръст и камъни. Когато започна дознание по мой сигнал срещу тях, те дадаха фалшиви показания, че пръста и камъните са от предошлата река. Ние заснехме горе материал, ясно се вижда до първата просека, първите два реда бетонни клетки, пръста и камъните са фини и са си ги изсипали явно за да си правят разсъд в тях, а в следващите клетки са изсипани груба пръст с огромни камъни, някои по които имат тегло и по няколко стотин килограма. Това всичко се засне, се покаже, всеки човек ще го види. Другото, което прави впечатление, това е, че когато са изсипвани явно с самосвал закараните в стопанството ми пръст и камъни, от напора на изсипаната пръст, металните тръби, първите, които са до просеката, са се изкривили под 45 градуса. Нали, това не може да стане по друг начин, освен след изсипване с самосвал на голяма маса от пръст и камъни. А сега в момента стоя във втората част на пастървото ми стопанство и тук повече от очеизвадно се вижда, че тази и стената, която е зад мен, която се вижда, когато влезахме в стопанството, са разрушени, след като местен човек, който се намира близо и има дърводелски цех и сипа в бетонните клетки трици. Аз дадах сигнал до прокуратурата, в указания срок беше му направено предписание, той не изчисти триците, започна дознание, явно оплашен от това, че му бъде търсена наказателна отговорност, е наел местна фандрома и самосвали, за да изчистят триците и са влезли през стената, която е зад мен на кадър се вижда, разбили са тази стена, оттам са влезли, дошли са тук и са разбили тази преградна стена. Явно тук вече се е изплашал фандромиста и е напуснал, тъй като тук доскоро имаше огромно количество трици, виждам, че вече дъжда от тази стена ги измил, но тук под камъните това всичко са трици, които и до ден днешен стоят и тук има най-малко 2 ифи, а оттатък има най-малко 3 ифи с трици, които трябва да бъдат извозени извън пастървото ми стопанство. Това, което уличава длъжностните лица в извършване нарушение на закона е, че за това, което се вижда пред мен на официални бланки на МВР и прокуратурата, полицаи и прокурори се разписват. Първо, че нямало разрушени преградни стени от бетон, а то се вижда повече от ясно, остатъците от разрушените стени стоят пред мен. И в горната част, че били изчистени пръста и камъните се стоят и нищо не е пипано. И уличените са дали фалшиви показания, че от предошлата река. Аз имам служители, които са работили на пастървото ми стопанство. Тези хора ще дадат показания. Аз също стопанство. Горните плитки клетки бяха чисти на бетон и нямаше в тях никаква пръст. Даже сега заснехме една клетка, вижда се как клетката е на бетон и има съвсем малко диши по нея. Така бяха всички клетки. Това е, което имам да кажа тук за пастървото ми стопанство. Състоянието не се променя преди, решава от българските държавни институции. Не сме свършили. Аз за това ти казвам край на първи въпрос. От тук насетне твърдиш,
Първото, не казвай да, после ще говориш. Не казвай. Че управляващата коалиция, партия, ГЕРБ е поела нещата някакси при сърце. Въпросът ми е, надявате ли се, вярвате ли, че в едно близко обозримо бъдеще с помощта на ГЕРБ вашия казус ще намери своето трайно решение? Така. Ти си! Дойдохме да направим този филмов материал, тъй като политическа партия ГЕРБ от Централния офис по Фейсбук се свързаха с мен и ме насочиха към тяхната партийна организация в град Лъки да направя връзка с тях, да предоставя всички документи и материали, за да извършат проверка. Те извършиха такава проверка, след което ме попитаха за евентуално дали желая среща с тяхния пловдивски депутат, за да поеме и да раздвижи нещата. Аз се съгласих и направихме среща с депутата доктор Христо Грудев. Предал съм му диск с всички документи, снимки, материали, филми и даване от мен 2 пресконференции в София Прес и в БТА. Ангажимента, който има от страна политическа партия ГЕРБ като ръководеща партия в момента, която управлява, и моето така дълбоко убеждение е, че най-накрая те ще вземат сериозни мерки, тъй като нещата са очевидни и става въпрос за огромен брой престъпници, които работят в държавните институции, трябва да им бъде потърсена отговорност, тъй като през тези 14 години, наред с всичко останало, аз търпя огромна финансова загуба. Капацитета на стопанството ми е 265 тона пастърма на година, което прави загуба за мен 2 милиона и 100 хиляди всяка година. А това са пари, които, тъй като от виновно поведение на длъжностни лица, ще трябва да заплаща българската държава. Бях принуден да се свържа по Фейсбук с и политическа партия ГЕРБ, и лично с господин Борисов, и с много други лидери на политическа партия ГЕРБ, с господин Цветан Цветанов, на всички съм изпратил информация и съм убеден, че най-накрая вече, след като лично им предадах информация, тъй като през годините те са били подвеждани от тяхните подчинени, ще вземат мерки и ще решат този случай. Последен въпрос. От вчера вие, господин Бояклиев, твърдите, че казвате нов елемент по отношение на пастърното стопанство. А именно, че след като бъдат изчистени всичките детайли на уточняването и изясняването на нещата, за да си получите вие вашите щети, да бъдете обезщетени, ще дарите пастъровото стопанство в лицето на Светия Синод. Повече от това нещо, защото това е изключително любопитна новина. Слушаме. Този материал го готва за българските държавни институции, които имат ангажимент да спазват Конституцията, установения правов ред, с надеждата, че случая ще бъде вече най-после решен. Още повече тази ангажираност от страна на управляващата политическа партия ГЕРБ и тяхното ръководство за разнишването на този случай. Това, което искам да добавя, че още преди години, и сега вече го обявявам публично, аз обещах, след като приключи случая, ми бъде изплатено полагащото ми се по закон обезщетение, да даря пастървото ми стопанство на Българската православна църква чрез Светия Синод за нуждите на църквата да бъде използван имота. И това е моята воля и ще го направя, след като случай бъде решен и си получа обезщетенията, които ми се полагат по закон. Искам да има публичност по този въпрос и да се знае от широката общественост. Владко Радев, един от двамата служители на Янко Бояклиев в пастърво стопанство град Лъки. Господин Радев, вие сте били още в началото при търга и при закупуването на стопанство. Всичко това, което през тези 2 години забелязахте, видяхте и усетихте, поделете го сега, какво се случи и как да закупи това стопанство от Янко Бояклиев и в какво състояние да закупи станайни. Здравейте, казвам се Златко Радев.
При господин Бояклиев съм работил 2 години, от 96 до 98. Стопанството в Лъки беше закупено 97 година от господин Бояклиев. Аз съм присъствал на търга и също на огледа на рибното стопанство преди закупуването. Стопанството беше в абсолютно перфектно състояние, чисто, без никакви наноси, без пръст в клетките. Доколкото разбирам, в последствие, значи на долните клетки, стените при огледа в последствие бяха разбити и това е станало с човешка намеса и то с машини. Не може да се разбира с само себе си и от вода, той не е имало вода по това време. Казвам се Георги Зангаров. В 2012 година бях нает от Янко Бояклиев да заснемам рибовъдното стопанство в град Лъки. От впечатлението, което ми направи тогава, клетките, които бяха, първите 2 клетки бяха запълнени с ситен пясък, ситна пръст, а втория ред клетки вече бяха с по-едри камъни. Не може от свлачищи да бъдат напълнени отдолу нагоре, да се напълнат клетките. Не може от свлачищи да се е запълнила клетката от горе надолу, а някой е сипвал ситна пръст в долните клетки. Марин Кадиев, това не трябва да се пропусне. Председател на Съюза на независимите писатели в България. Литературният критик номер 1 на Пловдив и на България. Човекът, който следи всичко изкъсно и знае и ситуацията, макар и с по-късна дата, около пастъровото стопанство на Янко Бояклиев. Изчете доста неща и сега е думата да каже, той направи едно представяне, какво за него е този казус и този случай прямо Янко Бояклиев. Аз съм Марин Кадиев, литературен критик, председател на Съюза на независимите писатели в България. Чел съм за 60 години хиляди книги, но тази година ми попадна книгата на голямата българска журналистка Тодорка Николова, която ме потресе. Тази изтикната българска писателка е написала книгата "Сам срещу държавната машина на България". Книга посветена на битието на пловдивският бизнесмен и биолог Янко Бояклиев. Разказва документално, само чрез факти, как този човек води 13 години борба срещу бюрокрацията на България. Ангажирали не само държавни и международни правозащитни организации. Как е възможно нашата държава така безотговорно, беззаконно да се отнася към този човек? Той губи някъде около 30-40 милиона собствени пари, за да защитава своето достоинство. В тази книга, като човек чете, си мисли, къде живеем? Варварски времена или мрачно средновековие? Невероятно е, че това е съвременна България. Няма правда, има беззаконие, има човешки ужас. Потресаваща книга, която всеки трябва да прочете, особено нашите държавници, общественици, политици. Случаят Янко Бояклиев уникален в световната практика. Сам човек 13 години да воюва срещу една права държава, като Република България. Телевизионен водещ, общественик, пловдивчанин и най-вече човек с голямо Ч, който винаги обича да казва истината такава каквато е. Тодор Христев, който много добре знае всичко, което се случи през тези последни 13-14 години с Янко Бояклиев и това съдебно тегло, което той изживява толкова дълги години.
И тъй като той го е интервюирал и знае доста неща по тази сага, Тодор Христев е на ход и има думата. Искам да направя едно обобщение на фона на това, което се случи в последните години в България. А това, което се случи, е, че България като държава се разпадна. България като държава вече не съществува. Има само една територия, която се нарича България. За съжаление, нашия приятел Янко Бояклиев случи точно това време на разпад. Той беше човек, представител на едно поколение бизнесмени, които мога да определя като автентични бизнесмени. Но те бяха неудобни. Те бяха неудобни и трябваше да бъдат отстранени по всякакъв начин от икономическата, политическата и обществената сцена на България. И това, което Янко изпрати за тези години, то е толкова много, че едва ли има човек, който може да го издържи. Пастъровото стопанство, неговото стопанство в Лъки, се превърна в един символ на този разпад на държавата. Няма държава, има само някакви остатъчни институции и всеки прави каквото си иска. Всеки прави каквото си иска в името на едно единствено нещо. Грабеж и печалба на всяка цена. Сякаш сме се върнали в края на 19 век, 90-те години на 19 век. И въпреки всичко, Янко не само като ръст, не само като външен вид, но и като човек излезе много голям. Излезе един истински мъж и продължава да се бори. Въпреки че нещата изглеждат обречени. Винаги съм се надявал, че ще стане чудо. И нещата няма да са обречени и в крайна сметка ще възтържествува правдата. Ще възтържествува човешкото достоинство. Защото в случая Янко Бояклиев защитава не толкова пастъровото стопанство, колкото своето човешко достоинство, своята свобода. И той прави това не само за себе си, но и за всички тези останали българи, които свили ръце, свили умруци, продължават, стиснали зъби, разбира се, продължават да живеят и да се надяват, че един хубав ден чудото ще стане и нещата в България ще се оправят. Аз продължавам да имам надежда, защото все още има хора като Янко Бояклиев. Петър Владиков е пловдивчанин, който има винаги смяла истинска позиция. Дългогодишен приятел, съратник и познаваш добре проблемите на всичко това, което се случи с Янко Бояклиев и пастъровото му стопанство. Това е човек, който през тези години многократно се качваше горе. Виждаше нещата, възмущаваше се. Смяташе, че нещата могат да се решат, но не се решаваше. Той има коренна, точна и ясна представа за това, което се случва и се случи през тези 13-14 години. Неговото впечатление ще го каже той самия сега. Този проблем продължава вече 14 или 15 години и просто да се чуди човек как никой не се захвана да търси някакво решение. Кой имам предвид? От 2011 година насам, всяка година с господин Бояклиев се качваме на Лъки и няма никакво движение там по самите клетки, затрупано с пръст, с трици, с огромни камъни, които ще са дошли през водопровода, което е направо смешна работа. И по този начин се пречи на човека да вземе да се захване работа, да произвежда така нужната риба, пастърва, която и на нашия пазар може да върви, и на чуждия пазар. И държавата губи, и той губи. И крайно време вече институции да се захванат съвсем сериозно и да отсъдат кой крив, кой прав. Всеки, който е виновен, да си понесе вината, отговорността по законите на нашата държава и да се бъде решен въпроса. Да му се даде възможност да се започне работа, да осигурява работни места за наши хора, които са много слабо са наши инвеститори, които навлизат така в бизнес. И това мога да кажа от
15 години никакво движение няма по въпроса, още веднъж повтарям. И апелирам, нали, към хората, от които зависи тази работа, да вземат при сърце работа и да се реши въпрос. Това е, което мога да така. Като собственик на пастървото стопанство в град Лъки, се принудих днеска, 29 юни 2017 година, отново да се качим с екип и да заснемем състоянието, в което се намира имота ми. Вече 14 години вода, не мога даже да намеря точната дума, истинска война с институциите на държавата, уличавайки изключително голям брой длъжностни лица, служители на българската държава в извършване на престъпления. Първо, служителите на държавата, които получиха сигналите от мен за самоуправството с пръста и камъните, приеха обясненията на извършителите, че пръста и камъните били от предошлата река. А това абсолютно не е така. Доказват го и коментарите, които дават мои служители, които са присъствали на огледа и на самото закупуване на пастървото стопанство, а някои от тях са работили по 1-2 години горе на пастървото ми стопанство. Клетките бяха абсолютно чисти в горната част и нямаше никаква пръст в тях. Само последната клетка в горната част имаше заварено положение един човек, който си беше насадил там някаква култура, когато го закупих. Всичко останало беше на бетон. В случая институциите прикриха едно лъжесвидетелство от страна на уличените и едно самоуправство от тяхна страна. Лошото е, че и другите служители на държавата, които в последствие сезирах за това нарушение на закона от тези длъжностни лица, не взеха мерки. Последствие, докато аз се вървях по институциите и търсих справедливост, се получи второ самоуправство. Находящия се в наблизо дърводелски цех собственика изхвърли в долната част големите клетки за угояване на пастърва трици. Веднага подадох сигнал в прокуратурата, беше му даден срок за отстраняване, той не го направи в срока и започна дознание, следваше за него наказателно преследване, явно е наел някаква техника, фандроми и с тях е влезал вътре, да изнася триците, разбил преградните ми стени. Сега, и тук полицията и прокуратурата си затвори очите, явно по някакъв начин тези хора имат свързаност и зависимост едни от други, защото при толкова явно доказателство за извършване на увреждане на собственост и да не се вземат мерки от компетентните държавни органи, няма никакво друго обяснение, освен това длъжностни лица да прикриват извършители на престъпления и самите престъпления. Но най-потрешаващото в случая е, че другите длъжностни лица, които след това получиха от мен сигнали в обвинение на тези първи служители-престъпници, които си позволиха да погазят закона и Конституцията на Република България и укриха извършители на престъпления, не взеха никакви мерки. И това в държавата стигна до най-високо ниво. Двама бивши главни прокурори са основните виновници нещата да стигнат до тук и съответно аз съм им повдигнал обвинения за укриване на престъпления. Това е Никола Филчев и главният прокурор Борис Велчев. Основната вина се пада изключително на Борис Велчев, който в неговия мандат направи апел към гражданите да дават сигнали, когато има нарушение на закона и в личния му кабинет. Аз направих всичко това многократно, изпращах му писмени сигнали по факса, като изпращах сигналите от факса в Централна поща в Пловдив и получавах потвърждение от неговата секретарка за всеки факс, че е получен сигнала. И единственото, което направи тогавашният главен прокурор Борис Велчев, беше явно тези сигнали да ги хвърли в кошчето за буклук, тъй като не последва никаква реакция. И фактически той укри престъпниците в държавните институции. В момента изпълняващия длъжността главен прокурор Сотир Цацаров, като председател на окръжен съд Пловдив, многократно писмено е сезиран от мен. Отговорите, които той ми даваше в писмен вид като председател на окръжния съд, гласяха: господин Боюклиев, при данни за престъпление да сезирате органите на МВР и прокуратурата. Аз го правих, но задължение беше на съдията тогава Сотир Цацаров да упражни контрол върху работата на тези институции. Сега тогава ще е бивш съдия
на Пловдив на окръжния съд Сотир Цацаров, сега главен прокурор, още стъпването му в длъжност е сезиран с отворено писмо през медиите, което е излъчено в Пловдивска обществена телевизия, качено е на сайтове на много журналисти, в тяхните блокове, има го в всички мрежи, в Google и всеки човек може да го види публично, но въпреки това 4 години главният прокурор Сотир Цацаров не взе никакви мерки. Аз съм изключително притеснен от огромния брой длъжностни лица, служители на държавата, които са прикривали извършителите на престъпления и последствие колегите си, които са извършвали това прикриване на престъпници. Това е една реална заплаха за националната сигурност на държавата и особено в контекста на събитията световен мащаб, тероризма, заплахите от войни, размириците по света, всичко това, което се случва, мисля, че това е един основен проблем на държавата, да бъдат изчистени институциите от тези престъпници, които работят в тях, за да може хората да получават правосъдие и то в реално време, без погазване на тяхните конституционно гарантирани права. И това, което искам да кажа, многократно съм сезирал всички министър-председатели, всички президенти от 2002 година насам. Всички главни прокурори, всички ръководители на прокуратури в България, като се почне от района на Асеновград до главния прокурор. От никъде никой не е взел задължителните в случая законови мерки. Моят случай стана емблематичен с това, че огромен брой длъжностни лица си позволиха да погазят закона и това остана безнаказано. Обръщам се сега към главния прокурор Сотир Цацаров и към министър-председателя трети мандат господин Бойко Борисов. Сега политическа партия ГЕРБ започва проверка по този случай. Надявам се нещата да стигнат до край и всички в състава на изпълнителната и законодателната власт, изпълнителната и съдебната власт, които са укривали престъпления, да бъдат разследвани и да бъдат незабавно отстранени от вземаните постове и да получат това, което се полага по закон за тяхните престъпни действия. Разчитам на бърза реакция, държавническо поведение и решаване на казуса. 14 години е един ужасен срок. Съсипаме си живота, съсипаме си бизнеса. Аз почвам да остарявам като човек, физиологически. И е ужасно, когато човек бъде поставен от държавните институции на собствената си държава, членка на Европейския съюз, такова унизително положение да бъде зависим от престъпници в държавните институции. Това никога повече не трябва да се повтаря и в моят случай трябва да послужи за пример и да бъде начало на една промяна, която да предизвика възвръщане на държавността в институциите и възтържествуване на законността. Казвам се Христо Казашки, длъжен съм и аз да кажа няколко думи за Янко Буюклиев, за казуса пастърво стопанство, но преди това ще започна от малко по-отдалеч. Янко Буюклиев го познавам, може би, повече от 15 години, тъй като все пак аз съм първият автор, който написа и първата за него книга "Бойко бунтарят с голямо сърце". Тогава, в тези множество срещи, тук, на това място, където е неговия сегашен офис, аз разбрах колко широко скроен човек е той. Но се уверих и в едно, че той умее да понася ударите, че той изживява в годините много несправедливост, много непочтеност, много неадекватно поведение от така наречените държавни мъже в България, ако изобщо може да се говори за такива, последните 15 години. И въпреки всичко, както го е казала във втората книга за Янко Буюклиев Тодорка Николова, той е човек, който сам срещу държавната машина на България се бори се с хъс, без страх, че може да му се случи нещо, защото в една такава държава, ако изобщо това е държава, която претендира, че е европейска държава и с европейски начин на мислене, не се притеснява. Свидетел съм на всичките тези 14-15 години, няколко пъти съм се качвал горе над лъки на пастървото стопанство. Виждам си всичките тези неща, които се случват. Виждам как няколко камиона пръст, мека пръст е изсипана.
Виждам всичко това, което не може да бъде там, ако няма човешка ръка. Побутната умишлено от човешка ръка. Този човек, въпреки всичко, продължава да се бори. Казват, пък и той сами обича да казва, че разчита, че нещата могат да се оправят. Аз казвам, дай Боже да е така. Сега, може би, чака последната надежда, последната сламка, че управляващите са му подали сигнал от политическа партия ГЕРБ, че ще поразнищат случая и ще има някакво решение. Дано да се случи, защото аз като наблюдавам поведението на така наречените власти имащи, особено от последните 3 мандата на политическа партия ГЕРБ, и когато виждам, че корупцията се е вклинила до толкова големи нива, че тя няма как да бъде изкоренена, когато виждам, че институциите се бият и не искат да вземат някакво решение за това, че по висшите етажи на властта трябва да се видят кои са виновниците и да бъдат осъдени и вкарани там, където е мястото. Затова има и бой сега в момента между институциите. От една страна президентска институция, да не цитирам името на сегашния президент, и от друга страна политическа партия ГЕРБ в лицето на техният парламентарен лидер, председател на парламентарната група Цветан Цветанов, който открито и без каквито и да е забележки, без каквато и да е така неделикатност е обявил война на президентската институция. България трудно би могла, ако може да говорим за държава, като България, тя е, хубаво го каза един от преждеговорившите, тя е вече географско понятие. Не може, ако не се променят нещата, ако такива честни хора като Янко Буйоклиев, които потънаха с милиони, и аз не виждам как някой ще се навие и да каже, дайте най-после. Аз ми се струва, без да влагам политически елемент, че това, което в момента се прави, дано да е за хубаво, като политическа заигравка от страна на сегашното управление на ГЕРБ, от депутатите, от някои от депутатите, по реакция на бившето ръководство на политическа партия ГЕРБ, че ще доведе до някакъв резултат. Може би това ще бъде едно леко измиване на ръце и на очи, но дано да не съм прав. Дано най-после да има едно раздвижване и Янко Буйоклиев да остане удовлетворен, защото живота си върви. Времето минава. И тези ще си отидат и няма да ги има, а след това може и да ги няма повече. А е време всичко това нещо да се случи. Защото когато един такъв сигнал на един низов бизнесмен, провинциален бизнесмен бъде решен, хората ще повярват, че и по-надгоре, по етажите на властта, ще може да се случи нещо такова. Ако на дребно ниво, ако на ниво областно, на ниво регионално, няма едно решение. Не искам да цитира такива случаи. В момента има много, десетки. И съд, прокуратура, следствие, МВР, партийни структури, парламент просто си затварят очите и участват в едно съглашателство с престъпление на най-високо политическо ниво. Не се страхувам да го кажа и смятам, че най-после това нещо, която и Тодорка Николова го казва в книгата за Янко Буйоклиев, там срещу държавната машина на България, тази дама също надига висок глас. И то глас истински, защото тя е извадила и едно заглавие борбата ми, както сам той так казва, е на живот и смърт. Той е сложил главата си в торбата. Дано обаче има състрадание, дано да има почтеност и дано да има справедливост и дано законотворците, съд, прокуратура, органите да си свършат работата както трябва. Другото ще бъде наливане от пусто в празно. Благодаря. Защо написах книгата сам срещу държавната машина на България? Отговорът ми е еднозначен. Защото съдбата на един човек е абсурдна. И в книгата разказвам точно за този човек, който се казва Янко Буйоклиев и от Пловдив. Този човек в продължение на 14 години се бори срещу всички държавни институции, за да докаже своята правота, своята истина, но, за съжаление, борбата му продължава.
изчетох купища документи, изчетох много писма, много констатации, много анализи, видях много снимки, които доказват, че този човек има правото да се бори и дай Боже да продължи своята борба, която най-накрая да се увенчае с успех. Той е купил пастървало стопанство с намерение да развива бизнес и да прехранва себе си и семейството си. Но тъй като се налага да отсъства известно време, връщайки се към това пастървало стопанство, той вижда, че е унищожено напълно и вместо клетки за рибата, която трябва да го отглежда, той намира засадени картофи. Разрушени са стените на клетките. Този, който е направил всичко това, остава неизвестен и до ден днешен, макар че истината е очевадна, макар че се знае кой го е сторил, но държавните институции абдикират от този честен, трудолюбив българин, обръщат му гръб и не искат да признаят истината. В резултат на това унищожено пастърво стопанство Янко Бойклиев губи някъде около 40 милиона. Той се бори да се върне тези пари. Той е ангажирал абсолютно всички възможни институции, държавни в България и в чужбина. Той непрекъснато звъни в прокуратурата, в президентството, изпраща писма и СМС на министър-председателя. Той търси своята правда, търси своята истина. Ови, както става в България, Янко Бойклиев се бори сам срещу вятърните мелници. Той е един Дон Кихот, който едва ли ще се откаже от тази своя борба. И аз искрено му желая да стигне тази негова истина най-после до българските институции. Той трябва да бъде възмезден, той трябва да получи онова, което му е отнето, за да може да оцелее в тази наистина жестока борба с държавните институции. Пожелавам му го от все сърце. Добър ден, казвам се Иван Васев. При закупуването на рибарниците от Янко Бойклиев бях един от хората, които присъствахме след това да ми покаже какво е закупил. И рибарниците бяха от две части, от горна и долна. Всичко беше чисто, само в единия габарник имаше в единия рибарник имаше габарник и една клетка някой нещо беше посял някакви домати, всичко друго си беше чисто. Това е, което мога да кажа и което съм видял и което си спомнял. С господин Бойклиев се познавам от края на миналия век. Работих при него, бехме приятели, имахме общи интереси. Някъде към 2002 или 2003 година, не мога да кажа точно, дойде разтревожен при мен и каза, че има проблем с стопанство, което беше купил, рибното стопанство, в град или село Лъки. И да отида да му помогна да направя няколко снимки. Качихме се в Лъки, това, което видях аз, беше потресащо. Рибното стопанство беше въведено в ред, който не можеше да се използва. Дали по-рано е било такова или не такова, това ще каже господин Бойклиев, защото тогава не съм бил. Но знам, че е имало хора, които са работили там. Значи е бил в възможност за използване. Кой беше виновен за това, не мога да кажа също. Аз само трябваше да документирам това, което се е случило. Счупени стени, изпочупени там шлюзи и някои от клетките беха пълни с камъни, пръс, а дори някой беше посял. Там фасул ли беше, какво беше, не знам, но имаше растения в тези клетки. Човека, който живееше там наблизо или поне беше познат на таковата, ни даде никакви обяснения. Янко се разправяше с хората, вече какво е научил, той ще каже. Аз лично всички снимки, които са представени по този случай, са правени от мене. Това мога да кажа, за мен беше жалко, че едно предприятие, бих казал, е напълно унищожено. Ама работа! Както обикновено си говориха на времето Радой Ралин и Милчо Лебиб, пък и мой приятел Бойко. Ние така ще му викаме Бойко, Янко Бойклиев.
Той е вех си мой приятел. Много голям приятел. И аз винаги, още от самото начало, по повод неговите неприятности тук с години, нали, винаги съм заставал зад него и го подкрепям. Както и всички приятели, които сме така около него. Огнян Милев се казвам, китариста Огнян Милев, така ме знаят. Един от основателите на формация Бели, зелени, червени. Легендарната джаз формация. Обиколихме на времето от цял свят. Къде ли не сме ходили, но ме е трудно. По-лесно ме да кажа къде не съм ходил, отколкото къде сме ходили. На джаз фестивали най-големите в света и така нататък. Това е още преди около 40 години. Вече формацията, нали, в историята, тя не съществува, но духът на формацията си продължава. А пък за Буйко, той е един от най-великите фили, той е велик филибилие. Значи, пловдивчанин, мои приятели казват пловдивчанин, бе по-скоро адрес на регистрация, така, където живеем всички. Обаче филибилие е вече дух. Това е духовно състояние на духа филибилие. Само филибилие може да го разбереш, защото го преживява. И си живее с филибилийския дух, както много неща са ставали. Няма време. Тук книги могат да се пишат, сериали могат да се правят много, толкова много, че няма да ни стигне времето. Живот и здрави, един ден може и това да се случи за следващите поколения, които да знаят какво е ставало тук в Филибето. Точно в стил Густо Май на Филибето. Така, сега Буйко беше и си остава той меценат на културата. Той събираше на времето пловдивската бохема. Да говорим за групата на художници, най-добрата група, нали? Най-добрите художници. Повечето от тях ги няма. Имена няма да споменавам, защото ще изпусна някой, който иска да види групата на пловдивските художници, може да ги намери. Той подаде ръка и на цялата пловдивска интелигенция. Даже идваха хора и от София, големи личности, тук Радой Ралин идваше често, още Борис Димовски, Джони Пенков, Джеки Стоев, Милан Огнянов. Милчо Любев често, ние тук правихме концерти, свирихме заедно. С даже участие в формация Бели, зелени, червени, нали, в която аз съм един от основателите. След Веселин Николов, Весо Червени, ние много му дължим на него. Маестро Веселин Николов. Той е висока класа. Той е интелектуалец, той е висока топка, той, както и друго. С Милчо Любев много. Тук Бог да го прости, Румен Хъмфри. Той е и една уникална личност, Бог да го прости, казвам, но велик филибилие. И както е много, Стоян Миндов, тук актьори идваха, Иван Спасов, големия композитор Иван Спасов, Тодор Кюблиев, всичките, професор Георги Кънев. От тук, от музикалните така заведения, от музикалното училище, от академията, идваха тук. И всички тези джаз срещи и творчески срещи и вечери с и купони, и дозори. И това всичко беше по инициатива благодарение на Буйко, Янко Буйко. Големи общинската управа, всички идваха от културтрегерите. Всички бяха почетни гости и всички бяха добре дошли и поканени на Буйко. Това е Янко Буйко. Той е роден бухем и артист, меценат на културата и велик филибилие чешит. Защото имат чешити филибили. Буйко е един от тях и един от най-така колоритните изживения. Това трябва нещо да се знае, това трябва да стане достояние цялата общественост, цялата страна, цялата държава. Всичко. Много материали той е заснел, тя ги има в YouTube, всичко това, което е. И преди известно време, преди години, нали, с
съдействието на Бойко, ние предложихме и създадохме инициативен комитет в негова защита. Инициативен комитет, на който и аз съм член, и други учредители. И тези, защото той много пострада и с там неговите рибарници, там язовири и оцелили му бизнес, значи много милиони е загубил. Сега не знам кои са виновните за това, обаче трябва да има възмездие, както всяко, както въобще трябва да има възмездие да му се възвърнат тази загуба, защото бизнеса му просто фалира от един нагинал при това положение. А той няма никаква вина. Той е ощетен, ограбен от някакви там мафиоти, мошеници, които ще да са. Аз нито ги знам, нито ме интересуват. Но и доколкото разбрах, нещата вече придобиват обрат и вече започват да си идват на мястото. Така, малко се вижда светлина в дъното на тунела, доколкото разбрах от него. И мисля, че има надежда, защото той тук 14 години се бори, непрекъснато изпраща материали, писма, занимава комисии, дава съгласност, радиа, телевизии, какво ли не. Но глас пустиня. Ето както всяко нещо тук у нас. Нали? Но вече има така надежда. Аз от него разбрах, той ми каза, че зад тази инициатива, защото това е инициатива, това е кауза, това е инициатива за справедливост. Защото трябва да има справедливост и трябва... Нямам предвид да има отмъщение, пък някакви там да са накан. Не, справедливост и Бойко трябва просто да си дойде на мястото от това каквото беше. Той има заслуги, той така заслужава и трябва да си получи загубеното. И той е много... Той е полезен, много полезен, може да бъде от полза на всичко това, за което споменах. И той ми каза, че разговарял имал покана от представители на политическа партия ГЕРБ. Нали? Аз, между другото, съм симпатизант, симпатизирам на партия ГЕРБ, защото тя е единствената алтернатива, единствената партия, която може да изведе България към Европа, към света, да измъкне от това блато. Начело с баш комитата Бойко Борисов, баш войводата. Дръж се, Бойко, ти си нашия войвода, ти ще изведеш България нагоре. Ще направиш България райска градина, каквато се е била на времето. Затова, Бойко, дръж и много разчитаме на теб и се оплам и всички членове на ГЕРБ. Моите уважения към тях. Аз не съм партиен член, не съм и никога няма. Ама симпатизант и винаги съм подкрепил ГЕРБ от самото начало. И си гласувам с тях и всичко са ми симпатични. Те са народняшка партия, те са партия на народа. И народа си ги иска и тази партия ще пребъде. Тук малко комунистите ги използват, ще прибъде всичко това. И между тях има някои смясни хора, но общо взето като партия аз нямам нищо против. Има личности, имаше и на времето, обаче сега, което ми е така на сърцето, много разчитаме и затова тя търси, ГЕРБ винаги е търсила справедливост и винаги така регулирани на нещата, и да са как да се изразя сега? Винаги малко засечка. Един момент само, чакай, че малко съм разумал. Винаги с дела.
Така. А пък и се надявам, той ми каза, Бойко, че къде там в Лъки в Лъки, там с местната организация, пак на ГЕРБ, той е в контакти. Той е пратил писма до всички институции, които се занимават с да се разследва случай. Той е ясно на всички, той от години, той се знае, няма тайни. Обаче, все пак подкрепата много ще даде резултат. Подкрепата на ГЕРБ. И те, ние вярваме, че държавата е в тяхни ръце и в ръцете на народа. Те са олицетворение и са част от народа. И народа си ги избира и много разчита на тях. С големи държавни дела се занимават. Надявам се, че тук с Бойко това е отделен случай, но е уникален случай, защото те недоразумения, всички те тук, непочтени неща, които са се случвали с него, е време вече той да си получи и не като награда, това е задължение. На Бойко трябва всичко това да се възстанови и така. И аз вярвам, че Бойко, нещата, всичко ще си дойдат на мястото и Бойко е вечен. Той е велик Филибилие. Казвам се Янко Боюклиев. Хората ме познават като Бойко. Това име получих популярно от фирмата си Бойко, с която стопанисвах 15 заведения в град Пловдив, множество магазини, сервизи, магазини за авточасти, магазини за сувенири, художествена галерия, и ред други неща. Радвам се, че политическа партия ГЕРБ изведе в приоритет борбата срещу корупцията и лично премиера Борисов се ангажира това да бъде приоритет на това правителство. И затова направих този филм и затова искам да добавя още няколко щрихи към коментарите, които дадах в предишните си изказвания. Грозно е и отвратително, когато в една държава служителите в държавните институции съсипват бизнеса на хората. Грозно е, когато престъпници работят в държавните институции и вместо да изпълняват и да съблюдават Конституцията и правовия ред в държавата, те грубо ги погазват и по този начин нанасят огромни вреди на хората, които това е тяхното препитание и това е тяхният смисъл на живот, които са инвестирали своите знания, умения и средства, за да могат по този начин да живеят и да постигат приоритет за себе си, просперитет за себе си и за семейството си. Аз какво да кажа? Моят живот беше разбит, моят бизнес беше съсипан и то от държавни служители. Откровено мога да го кажа, престъпници, които работят в държавните институции днес. Аз разбирам, всички в момента ги е страх. Страх ги е, защото знаят, че ще влизат в затвора за това, което са правили. Но трябва да се сложи точка и да се тръгне най-вече заради хората, които са в държавата и които ще правят първи крачките първа. Аз по някакъв начин оцелях в това блато, в тая зловонна среда на бездушие, на безотговорност и на престъпност от работещите в държавните институции. Не знам как да коментирам, когато звъниш в държавни институции и поделяш проблема и търсиш ръководител на институцията, за да вземе отношение и секретарката му ти затваря телефона. Това поведение е недопустимо, Аз не го приемам за нормално и призовавам, и главният прокурор, и някои от политическите лидери, те знаят кои са, на които съм звънял в кабинетите, си уволнят секретарките. Това първо срива тяхния имидж, след това срива авторитета на държавата и след това срива авторитета на политическите партии. България е европейска държава и хората трябва да се научат, че ние гражданите имаме права, тези права са ни гарантирани по Конституция и по европейско законодателство и тези, които работят в държавните институции, са длъжни да ги спазват и защитават. И най-вече трябва да изпълняват закона. Необяснимо остана за мен вече 14-та година как не се взимат мерки при толкова
очевидни факти и при толкова елементарен случай, нали, за разрешаване от държавните институции. Изключително съм притеснен от огромния брой престъпници в държавните институции, казвам го най-откровенно, тъй като в началото те укриваха хората, които извършваха престъпления, а след това други длъжностни лица прикриваха тях и това продължава вече толкова дълго. Не знам как да... Просто нямам думата, която да използвам, да изразя възмущението си. Трябва да изцувам, но няма да го направя, защото съм възпитан човек. Аз не мога да разбера главния прокурор какво чака още. Когато беше съдия и му изпращах сигнали, ме съветваше да сезирам органите на МВР и прокуратурата за престъпления. Ами, господин Цацаров, ти си главен прокурор. Сезирам те, че длъжностни лица са укривали други длъжностни лица, които са укривали престъпления. Отдавна мина давността за тези хора, които извършиха престъпленията и които бяха укривани от твоите служители и от служителите в МВР. Настоявам да вземете мерки заедно с премиера Борисов. Радвам се, че политическа партия ГЕРБ започна проверка и всички тези хора да бъдат изчистени от държавните институции и да бъдат разследвани. Не може такъв огромен брой длъжностни лица да работят в държавните институции, след като са извършвали престъпления. Аз знам едно, на престъпниците мястото е в затвора. И изключително съм притеснен, щетата, която ми е нанесена, огромна като сума. И това безхаберие и на Цацаров, и на Бойко Борисов, малко необяснимо за мен през годините остана, но се радвам, че вече са го извели в приоритет и са разбрали, че тези неща повече не могат да бъдат крити и трябва да бъде търсена отговорност на тези служители, защото по този начин, освен че се съсипва нашия бизнес и живот, нали, това е един огромен обществен проблем. Тук става въпроси за нанасене виновно от длъжностни лица на щети в страхотни размери. И при положение, че съдебната наказателна лихва е 14%, ви представете си, сумата до днеска е 47 милиона и това по съдебни нали, норми. За една година сметнете 14% наказателна лихва и всичко това трябва да се плаща от бюджета на държавата. Аз не разбирам каква е това спокойствие в ръководителите на институции, как могат да ходят всеки ден на работа и да си получават заплатите, като знаят, че има такъв огромен проблем, нали, който трябва да бъде разрешен. Пак повтарям, разбираемо е за мен страха, който ги обзел всички. Страх ги е, защото ще влизат в затвора. Но аз каква вина имам? Аз като гражданин съм сезирал на време, посочил съм доказателства, снимал съм всичко, свидетели съм предоставил. Виждате колко години държавните институции не разписват свидетелите. Аз съм обвинил толкова много длъжностни лица и съм ги посочил тези свидетели като за доказателство за това, което твърдя при повдигнатите обвинения. Но тях не ги разпитват. Не ги разпитват, защото ги е страх, защото знаят, че ще влизат в затвора. Уважаеми, ще влизате в затвора. Аз не съм ви виновен, че сте пренебрегнали служебните си задължения и не сте ми решили случая толкова години. И настоявам главния прокурор да вземе мерки всички тези специализираната прокуратура, които продължават да не приключват преписката, която е започнала от 2012 година, да бъдат уволнени и разследвани. Пловдивските служители на ДАНС се фанаха за главата, когато правиха проверка по разпореждане на специализираната прокуратура. Тези хора съм ги посочил също за свидетели при повдигнатите обвинения срещу длъжностните лица. Обръщам се и към директора на ДАНС публично. Това е реална заплаха за националната сигурност на държавата. Такъв голям брой престъпници да работят в държавните институции. Обръщам се и към господин президента. Господин президент, многократно ви изпращах сигнали. Свикайте консултативен съвет по национална сигурност с всички лидери на политически партии. Мафията е превзела държавата и вие сте длъжен да вземете мерки и да поставите този въпрос за решение. Господин Цацаров, ако вие не вземете мерки, се компрометирате тотално като главен прокурор и ще ви бъде потърсена отговорност съгласно Конституцията, установения право в ред държавата. Не може главният прокурор да укрива престъпление и да остане на този пост. Скандала предстои, не го предизвиквайте и не го ускорявайте. Просто решете моят случай. Предлагам на всички доброволно споразумение държавата да ми заплати виновно причинената ми загуба и с което да приключим случая. Обявил съм, че дарявам стопанството на църквата, получавам си парите и ще оказа пълно съдействие при разследване на уличените от мене
подчертавам го дебело, огромен брой длъжностни лица, които са извършвали престъпления спрямо пастървото ми стопанство в град Лъки и извършените там престъпления през годините. Апел към всички политически партии и тяхните лидери. Не стойте без участие. Апел към 240 депутати в Народното събрание. Имаме страхотен проблем в държавата и вие трябва да вземете мерки. Приключвам. Надявам се, след проверката, която ще направи политическа партия ГЕРБ, за която правят този филм, всичко да тръгне и да се реши бързо.